Здравейте, слънчеви хора! Един изключително импровизиран лайв. Много кратък ще бъде, просто доста време искам да се включа за съвсем мъничко на тази тема, която избрах днес. Темата е провокирана от изречение в една книга, която прочетох. Беше художествена литература. И главният герой в тази книга разсъждаваше върху семейния си живот, личния си живот и така нататък. И там имаше едно изречение, което казваше: затворите, които създаваме сами за себе си. Просто самите ние създаваме собствените си затвори. И това много ме впечатли и започнах да разсъждавам върху думите на главния герой, как самите ние се вкарваме и си изграждаме тухличка по тухличка, ограничение след ограничение, които ни задушават и ни пречат да живеем. И това така много ми се врасна в съзнанието и остана, и се замислих, че с едно изречение той реално е обяснил причината за нещастието почти на всички нас. Дали с ограничаващи вярвания, дали с страховете си, дали с това, че отказваме да изживяваме емоциите си, дали за това, че, например, избираме да вярваме в суеверията, които са ни учили още от деца, дали за това, че избираме да се сърдим на всички около нас, дали за това, че постоянно клюкарим и обсъждаме околните, вместо да погледнем към себе си. Няма значение, но това, което наистина ме изуми, е, че това е абсолютно вярно. Никой не може да изгради такива затвори за самите нас, както ние, с тези две ръце, с това междуушие. Просто начина, по който сами можем да се обречем на нещастие, е абсолютно уникален за всеки един от нас. Обаче, знаете ли, заедно с това се замислих, че това, че ние изграждаме сами собствените си затвори, автоматично създава една много добра новина. И тя е, че след като ние сами изграждаме собствените си затвори, значи ние сме и пазача на тези затвори. Ние сме строителя. Един по един слагаш тухличка след тухличка. Ние сме този, който държи ключовете за основната врата на затвора. Ние сме този, който изградил решетките, които ни пречат да дишаме. И това на мен ми се струва чудесна новина. След като ние сме изградили собствените си затвори, значи ние сме и тези, когато го осъзнаем, могат да разрушат затворите, в които сме се, буквално сме се погребали. От, пак казвам, страховете ни, ограничаващите ни вярвания, неизживяните емоции, програмите, с които живеем, чуждите животи, които живеем, чуждите мечти, които сбъдваме. Всичко това лека по лека ни задушава и убива мечтите в нас, убива детското, убива щастието, убива радостта от живота. Това, че реално ние сами, с изборите, които правим буквално откакто сме родени, изграждаме затвор след затвор след затвор, в който живеем. Например, помислете си за неща от рода на: ако съм от малък град, аз не мога да успея. Ако съм от малък град, аз не мога да постигна. Ако съм жена, аз не мога да имам успехи в бизнеса. Ако съм майка, никой няма да ме вземе на работа. Ако съм, например, на 60 години, живота ми е свършил. Макар че някои хора това се мислят точно на 25. Ако тежа еди какви си килограми, значи това ми е генетично заложено и аз никога не може да съм здрав или да съм в добра форма. Ако да кажем, съм от бедно семейство, аз никога няма да имам пари. И това са тези като проклинания, като самосбъдващи се предсказания, в които ние живеем, в които сме се навряли, в които буквално си изцеждаме живота и забраняваме на себе си и детето в нас да мечтае и реално изпиваме живота от живота. Така че наистина това за мен е гениално изречение. Всеки от нас изгражда собствените си затвори. Но пак казвам, това води до една много добра новина, а именно, че след като ние сме тези, които изграждат собствените си затвори, ние сме и тези, които могат да ги разрушат, защото ние сме техния строител, техния архитект и техния пазач. И ако една хубава сутрин ние се събудим и осъзнаем, че няма към кой да сочим и ние сме човека, който следва да поема отговорност за всички свои избори, тогава животът ни кардинално се променя.
Това е, което исках да споделя с вас съвсем за кратко включване в случая от Италия, от Тоскана, където просто, както вероятно чувате, природата тук е пождракляла. Всичко цъфти, всичко е зелено, всичко е по-голямо от обичайното. Тук просто климата е невероятен. Исках съвсем за кратко да се включа, да ви пожелая приятен уикенд с тази супер кратка тема и да ви кажа горе главата. Горе главата. Да, ние може да сме се самозатворили, но и ние сме тези, които ще се освободим. Не спирайте да мечтаете, слънчеви хора, не спирайте да търсите, не спирайте да мечтаете за полет. Единствените затвори, които съществуват са ето тук. Единствените затвори, които съществуват са ето тук между тези две уши. И ние сме тези, които можем да изберем да вземем ключа, да отключим вратата или с един ритник да разрушим стените на всеки един от затворите, в който сме се наблъскали. Така че не спирайте да вярвате, не спирайте да се надявате, както аз съм голяма фенка на изкуплението Шоушенк на Стивън Кинг и както той се опитва да разясни в цялата книга и най-великия филм, един от най-великите филми на всички времена. Вярата е хубаво нещо, а нищо хубаво не умира. Надявайте се, слънчеви хора, вярвайте, не спирайте, не спирайте, не спирайте. Не спирайте да опитвате отново и отново. Знаете, една от любимите ми реплики е, че единствените губещи са тези, които от страх да не успеят, дори не се опитват. Не бъдете губещи, не бъдете от тях. Опитвайте постоянно, отново и отново. И някак си копнейте за своето щастие, защото Вселената и живота обичат смелите. Бъдете смели, сбъдвайте себе си, вървете към звездите. Това е, което исках да ви кажа. Да, ние изграждаме собствените си затвори, но и ние сме тези, които държат ключа към вратата и свободата навън. И пожелавам ви един прекрасен уикенд. Също така искам специално да благодаря на всички тези, които проявиха интерес към обучението, което започваме във вторник. Благодаря ви. Просто нямам търпение да започнем във вторник. Наистина за мен е огромно удоволствие. Стари курсисти, нови курсисти. За първи път имаме и двама мъже в групата на новото обучение, което започва през идващия вторник. Благодаря ви, слънчеви хора. Носите ми невероятно щастие. Аз през вас сбъдвам своите мечти. Желая ви прекрасен уикенд, бъдете здрави, бъдете слънчеви, бъдете благословени, но на първо място бъдете смели. Вярвайте в Вселената и тя ще ви отвори врати и пътища, за които дори не сте си мечтали, че могат да съществуват. Дори по филмите и книгите не сте чели за тях. Прегръдки, целувки от мен. До скоро!